Моята тайна за най-обемните и най-дефинираните кадрици. Използвам маша 4 в 1, приставка 25 мм. До края на месец декември към всяка поръчка, на който и да е уред от нашия сайт, ще получите подарък тези специални шнолички. А сега ще ви покажа как работят. Когато навиете кичура, поставяте шноличката в основата и тя задържа топлината, така че кадрицата става по-оформена и се запазва за много по-дълго време. Това е моят малък трик, който променя абсолютно всичко. Повтаряме тази процедура на цялата коса. След като съм навила косата, трябва да изглежда по този начин. Другата изненада, която сме ви подготвили, е, че ако си поръчате 200 грама коса, ще получите тази четка от ликански косъм. След като изтинат кичурите, сваляме шноличките и погледнете резултата. Кадриците стават толкова красиви и напълно оформени. Аз харесвам повече естествените вълни, затова винаги разресвам. За допълнителна гъстота ще добавя 150 грама тайландска коса 45 см. Поставям двата реда, отново разресвам, подреждам кадриците с пръсти и ето го и финалния резултат. А вие ми напишете долу в коментарите колко точки давате за крайния резултат.